Здравейте! Днес ще се спрем на темата кого магазинът смята за свой клиент. Някои от заключенията ще ви изненадат. Вече има обучение за служители, като първоначално от тях някои решават, че това е шега. Глупава и не смешна шега. За съжаление, цялата информация, спусната отгоре, е задължителна и трябва да видим как обучават там служителите, кои са вашите клиенти. Първата категория клиенти, да ги наречем традиционното семейство Иванови. Първата реакция е раздразнение и обикновеният персонал мисли, че го бодалкат, но след няколко минути гневът изчезва и започвате да разбирате, че картината, която са ви нарисували, е много неприятна, но напълно уместна. Това всъщност е целевата аудитория на вашия магазин. В актуализираната обучителна програма средностатистическото семейство верижни купувачи изглежда така. Иванови са средностатистическо семейство, много от които са разпръснати из цялата страна. Те живеят некъде да в тристаен апартамент, наследили са го от дядо си. Главата на семейството е също Иван, или както всички го наричат Ванката. Той на 42 години пуши, обича да пие бира, особено докато гледа футболен матч. Работи като електротехник. Вярно е, че в същото време той все още е принуден да изплаща дългогодишен заем за общо 30 000. Той страда от семейно напрежение и не може да намери общ език с децата си. Съпругата му е Ана. Тя е на 39 и това е втори брак. Тя е начален учител, но по ирония на съдбата не може да установи контакт с собствените си деца. Синът ти изобщо не иска да учи. Тя печели около 40 000 лева годишно, но изобщо не се чувства щастлива и често плаче през нощта. Семейството има две деца. Големият е Димитър на 16 години, ученик в професионално училище, а малката дъщеря е София, която е на 2 години и половина. Заедно с тях в апартамента живее и баба им, която за съжаление вече не вижда добре. На 65 години тя е пенсионирана и получава около 500 лева пенсия на месец. И като много семейства, Иванови имат любима котка, която се нуждае от внимание и грижи. За цялата поредица от ежедневни трудности, Иванови забравят какво е съвместна почивка. Но какво можем да кажем за съвместните пътувания, ако вече не помнят кога е бил последния път, когато цялото семейство се е събрало за закуска. Дали това е точката на безнадежност? Обикновено компаниите обичат да разкрасяват и представят клиента си в по-добра светлина, отколкото е в действителност. Тук видяхте един реалистичен път на очертаване на клиента по малко плашещ начин. Четеш и цялата тази безнадежност и неприязан витаеща във въздуха за всички тези хора, по волята на съдбата затворени в един апартамент, се усеща директно. Това не са битови трудности, това са малки трагедии на няколко поколения наведнъж. Бихме искали наивно да мислим, че всичко ще им се нареди и ще бъдат добре, но както се случва в филмите, това никога не става. Всички те, излизайки на улицата, ще излъчат своя деформиран вътрешен свят на другите. Спомнете си как членовете на семейство Иванови се подиграват и изваждат натрупаното раздразнение върху служителите на същите тези магазини и всяка съпричастност моментално ще изчезне. И така, скъпи мои приятели, на мой YouTube канал Дневниците на професор Кръста вас правя съдържание за маркетинг и бизнес всеки ден. Ако то ви допада, моля, абонирайте се за канал. От сърце ви желая. Прекрасен ден!